Какво става, хора? В днешното видео ще бъде по-различно. Ще събереме... Така де. Ще пробваме един хак. Как да ни се падне Леон. Не съм сигурен на 100% дали ще стане, но вие го пробвайте. Сега ще ви покажа точно как се прави. Значи сега търсите Леон. Ето, намираме го. Натискате Try. И започваме. Нали, тук къде е тренинг това. И започваме да бием по роботите. Трябва да убиеме първо тези четирите робота. И след това ще ви покажа какво също трябва да се направи. И също така, ако искате още такива туториали, нещо като епизоди, така хакове, не забравяйте да дадете един лайк и да се абонирате. И да, сега пускате си супера и отивате към ето този робот и го обстрелвате. Така. И сега отивате към малките роботи и почвате да биете по тях. Трябва да ги убиеме всички. Няма значение как ще започнете да ги убивате. Няма, от това няма никакво значение, но не съм сигурен дали на 100% ще се получи този хак. Но вие все пак пробвайте, де. Не е нужно да имате една кутия, както в момента аз съм събрал. За да имате повече шанс, поне трябва да съберете няколко кутии, нали сега, как включиха Brawl Pass-а. Малко трябва да съберете кутии и пробвайте го, може и да стане. Така, ето. Това беше. И сега, нека стискате палци дали се е получил хака. А ако не се получи, дано на вас да ви се получи. Така, отваряме бигбокса. И да, няма да ни се панне. И да, вие все пак го пробвайте, но не забравяйте да натиснете един лайк на този клип, да се абонирате за канала и да напишете в коментарите дали на вас ви се е получил. И да. Чао и до следващия път.